в Доспат от вчера. Знаете, тук при нас беше кметът на Доспат Елин Радев, който заяви, че протестиращите са криминално проявени, че плащат на участници в протеста, заяви 100 лева, поискахме му, че по 100 лева са раздавани, поискахме му някакви доказателства. Той каза, че не може да ги представи в момента, но ще ги представи на органите на реда. Господин Василев, здравейте, кажете ни от какво се почувствате обидени от думите на господин Радев. Да, здравейте, аз съм Александър Василев, един от организаторите на вчерашния протест. Господин Радев ни обвини, че ние сме 10 криминални, ние организаторите сме 10 криминални личности с незаконни постройки и сме плащали на протестиращите. Това бяха лъжи. Той в цялото време изрече куп лъжи. Цялото му интервю беше 99,99% лъжи. Ние за това сме предоставили на вас и на вашите зрители документи, които доказват, че всичко, което каза, е една голяма лъжа. Лъжа е, че сме 10 криминални човека. Сред нас няма криминални хора, няма осъдени. Напротив, в неговия екип има осъдени кметове за фалшифициране на документи. Дори от няколко дена административен съд Смолен излезна с решение, че и той е осъден за някакви, не знам точно, административно осъден. Излъга, че сме плащали по 100 лева на човек да идва на протеста, нека да ги покаже тези доказателства, които има и да го докаже, защото на този протест имаше хора, да, от цялата страна и бяха много, много повече от 10 човека. Там бяха тези хора, защото ние призовахме в цялата страна, където има подобен тип хората да дойдат. Излъга и за бизнесите си. Излъга, че няма за едно и също нещо извадени 3 пъти издавани актове за едно и също нещо срещу един и същ човек. Излъга, че атаката срещу нас е започнала 20-та година, започна буквално след като се обединихме срещу това, което се случваше в общината. 100% ГЕРБ до предишния мандат и никой не знаеше какви решения се взимат в общински съвет. Не знаем как първата политическа сила в страната допуска такъв човек като него да е лице на тяхната партия, било той в малка община като Доспат. Това бяха лъжа след лъжа след лъжа след лъжа. Цялото му изказване беше една голяма лъжа. Ние сме предоставили документи. Когато се говори в национален ефир, трябва да се говори с факти и документи, а не както го направи той, излезе и избълва купища лъжи. Ние сме предоставили документи. Вижте ги, всичките ни наши сгради са законни. Добре, много ви благодаря. Александър Василев с право на отговор към кмета на Доспат Елин Радев, който вчера гостуваше в ефира на Твоя ден. Чухте какво каза сегашният ни гост, обвини господин Радев в лъжа и че всичко, което е казал, почти всичко, което казал вчера, е било неправилно факт. Господин Василев не изпрати документи, ние ще ги разгледаме. Продължаваме да следим темата, защото е изключително важно. Сега новини. Сега реклама. Извинявайте.